приятели! Добре дошли в Изворче! Днес предаването ще има дозина песни и танци. Ще има и загадка. Ще има и много интересни факти от типа на знаете ли че. Така с песни и с знаете ли че. С танци и пак с знаете ли че. Ще премине този брой на Изворче. Както винаги няма да уседим кога ще мине времето. Затова да постъпим мъдро и да не губим време в празни приказки. По-добре да каже нещо супер интересно. Знаете ли, че най-високата температура в България е измерена през 1916 година в Садово, плюс 45,2 градуса? А най-ниска е измерена в Трън през 1947 година, минус 38,3 градуса. Добре, че тук при нас няма такива екстремни температури, само екстремно настроение. Песен за днес стана дума за температурните рекорди в България. Изненадите на времето продължават. Знаете ли, че най-продължителната мъгла в България е покривала София цели 29 дни? Това се е случило през 1948 година. Знаете ли, че едно от най-силните земетресения за последните 150 години в Европа е това в Кресненското дефиле? Годината била 1904, а магнитуда на земетресението 7,8 по Рихтер. Дали ще има и тази сила следващото изпълнение? Да видим!
Знаете ли че? Оказа се много интересно да издирваме любопитни факти и да ви ги поднасяме. Забавно е, затова ще продължим. Слушайте внимателно. Най-високите български градове са Доспат и Чепеларе. А най-високо разположеното село в България е село Чамла. Селото е разположено на 1650 метра над морска височина. И още, знаете ли, че най-малкият град в България е Мелник? Няма да ви питам, дали знаете кой е най-големият? То естествено е София! Знаете ли, че месец май е кръстен на древноримската богиня Майя? Старото славянско име на този месец е било Тревен. А прабългарите наричали месеца Вечем. До тук ние се справихме добре. Хайде сега и вие да се постараете. Следва загадката. Премахнете две клечки, за да се получат два равностранни триъгълника. Това беше последното припомнене на загадката от Май. Постарайте се да решите и побързайте с отговорите. Ще ги чакаме на адрес. Град Велико Търново, пощенска кутия 27 за изборче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейла ни изборчето@abv.bg. Важно е да знаете крайния срок. Той е до края на този месец. А сега, знаете ли с какво ще продължим? С песен! Си! Я сима да
бурил бех да са главя, да са главя, да са женя. Спомено ми стара на майка, стара на майка, старям бубайку. Тачик станах, та си торнах, обиколих девет села. Обиколих девет села, та си найдох тёнка кера. Приведох я през село, но видеха я кучетана. Видеха я кучетана, хем лаеха, хем бегаха. Гада минем през вратана, през вратана на коштана. И вратана са изкроти от моя са тёнка кера. Продължаваме с знаете ли че. Знаете ли че материалът, от който най-често се изработва кавалът, е дрям, бадем, кайсия, чимшир. Дървото трябва да е здраво и плътно. Знаете ли че гайдата е традиционен народен инструмент не само за България, а и за цяла Европа, Северна Африка и Близкия изток. Разбира се, в различни варианти. Знаете ли че в Добруджа наричат гадулката копанка? Копанката има само три основни струни. Знаете ли, че днешните лингвисти свързват думата тамбура с пра-старото шуменско понятие пандур, буквално означаващо дълговрат? Първото изображение на тамбура е от преди 2300 години. Знаете ли, че в миналото предците ни нямали синтетични бои и използвали различни природни продукти? За да получат желаните цветове за боядисване на тъкани, яйца и различни други неща,
синята се получавало от червено зеле. За червено пък били използвани червено цекло и червен пипер. Светло-зелен цвят давали спанакът и различни други зелени подправки. Светло-кафявият причетни получавали от чай, кафе или семена от кимион. А жълтият от куркума, жълти люспи, от лук и лайка. Червено добивали от попарена във врява вода орехова шума. Оранжевото се получавало от морков, люспи от лук и куркума. Появяване в предаването е свързано с знаете ли че? Така и ще завършим. Преди да се разделим, ще ви изброим три от най-странните рекорда в света. Рекордът по продължително стоене под вода без кислородна маска е 15 минути и 58 секунди. Рекордът за най-дълго време прекарано без сън е 18 денонощия и 17 часа.
Рекорда за най-бързо смятане на ум се държи от индиец, който 1 минута и 3 секунди успява на ум да извлече квадратен корен от 732915. Е, това е всичко от нас за днес. Остава само да видите и финалното музикално изпълнение. Довиждане!